Дами и господа, този поздрав е специално направен за Бирджан патрона от жената му Асия, от Дисбург най-барески Анди Бари, Германия. За най-добрия от Дисбург, за Бирджан патрона! Вали гарми на Бирджан патрона! Всичко му върви! Хая белагая гиб за най-големия, за Бирджан патрона. Вайде, брат ми, Бирджан баба, баба Дисбург, Германия. С-класа за Мерцедес, я шавала Бирджан патрона от Дисбург. О, Бирджан патрона, си боса на Германия. Всяка майка Бирджан патрона не ражда, той е вългединак и Симан Будбари милия, ка бабарatu me. Вали гарми на Бирджан патрона, пак му върви. Германия, той е човека, Канадике тупала Сирджан. Тесла Саза е душманел мудере. О, Бирджан патрона, най-големия. О, най-бару Анди Дисбург, Бирджан патрона. Сам не постигнал всичко, има една къща палат и най-красивите деца. Вали гарми на Бирджан патрона, пак му върви. О, Бирджан патрона, теме лошунен душман, наше перадеман. О, Бирджан патрона си машина, о, ти си легендата на Германия. Бирджан патрона, о, баре думу, кабаре вилеско, е Бирджан патрона от Дисбург. Вали гарми на Бирджан патрона, пак му върви. Нешунеро Бирджан патрона, о патрони, от нарикати озурало, обарвало еле опа, а галео саврите чаве, ме фамилия наше перадеман. Вали гарми на Бирджан патрона, пак му върви. О, Бирджан патрона, бене лошунен душман, наше перадеман. О, Бирджан патрона си машина, о, ти си легендата на Германия. Бирджан патрона, о, баре думу, кабаре вилеско, е Бирджан патрона от Дисбург.